Бизнесът срещу промените в данъците. Асоциацията на работодателските организации излезе с позиция, в която разкритикува идеите за намаляването на ДДС за определени сектори. От бизнеса призоваха промени в косвеното облагане само след задълбочен обществен и експертен дебат. Работодателите са категорични. Сегашният данъчен модел се е доказал като стабилен и добре работещ. Вече 12 години гарантира една стабилност, една устойчивост икономическа, а също така и предвидимост по отношение на българските инвеститори и на чуждестранните инвеститори, които идват на българския пазар. Всяка радикална промяна ще изложи на риск предвидимостта на бизнес средата, посочват работодателите. Именно по тази причина налагането на каквито и да е промени в нея, особено след като е доказала своята адекватност, посредством непрекъснатото подобряване на събираемостта и изпълнението на приходната част на бюджета, следва да бъде избягвано. Когато нещо работи, най-глупото, което може да се направи, то да бъде развалено или, не дай си Боже, изобщо изхвърлено на бунището. Работодателските организации застават в подкрепа на данъчните облекчения за отделни сектори, като антикризисна, но временна мярка. Да, верно, в България временните неща са най-постоянни, но точно за тази мярка се надявам, че наистина ще бъде временна. Промяната на ставката на ДДС за един сектор не е промяна на данъчната система, а е лимитирана антикризисна мярка с временен характер, която сме склонни да подкрепим, защото ще действа в рамките на една година за сектора, който бе поставен на колене в условията на икономическата криза, породена от пандемията COVID-19 и който се нуждае от бързи действия за реанимация. Обсъжданото по-ниско ДДС за ресторантьорите и книгите накара редица сектори да поискат облекчения и за своите бизнеси. Според нас това би имало доста негативни ефекти за икономиката и за държавния бюджет. Евентуално очакване намаляване на цените не е гарантирано. Гарантиране увеличаване на риска от злоупотреби с ДДС, укриване на данъци. И всички, които са се наредили на опашка с вопли ами за нас, просто би трябвало да си дават сметка, че напълно възможно беше и тая мярка да я няма. Според разчетите на Финансовото министерство, загубите от подобно решение трябва да се компенсират в ръст на ставката с 4% за всички и почти двойно по-висок данък върху печалбата.